В следващата тема за днешното предаване ми гостуват хората, които стоят зад български стартъп, наречен Ескрео. Ясен Русев и Искрен Митев са съответно управител и оперативен директор. Здравейте, господа, благодаря ви, че сте тук. Здравейте. Сега, доколкото схващам, вие произвеждате боя, която се нанася на стената и върху нея може да се рисува с стандартни маркери, след това нещо да бъде изтрито. Така ли? Практически е точно така, да. Благодарим за поканата, за нас е удоволствие да сме. Добре сте дошли. Предаването на телевизия Bloomberg. Всъщност ние сме производители на вълшебното покритие, което практически е боя, но може да бъде наречено по всякакъв друг начин. Може да бъде наречено покритие, може да бъде наречено повърхност, може да бъде наречено иновация, произведена в България. Всъщност това наистина е една боя, която я произвеждаме ние, нанася се върху повърхност, няма значение дали е върху стена, мебел или някаква друга повърхност. И въпросната повърхност се превръща в място, където може да пишете, да рисувате, да драскате. След това всичко обаче, което сте надраскали, може лесно да изтриете с суха гъба. Тоест логиката е да промените ежедневието в офис. Да. Добре, откъде тръгна идеята? Разкажете повече. Как въобще стигнахте до това нещо? Идеята тръгна, ние се срещахме екипа, по-голяма част от екипа, срещахме заедно в една програма в Щатите по предприемачество. Програма по предприемачество в Щатите? В Бабсън. Значи тия програми работят? Да. И там... Къде в Щатите? В Бабсън се казва университета. Бабсън. Да, той е номер 1 за предприемачество. Срещнахме се там и видяхме подобен продукт в едно от местата, които посетихме. Опитахме се, когато се върнахме в България, решихме тази идея да се опитаме да я развием и тук. Опитахме се да се свържим с тези хора, но те ни казаха, че българския пазар е много малък и нямат интерес изобщо да се занимават с нас. Да продават? Да. Вие искахте просто да внасяте? Да, искахме да внасяме и те, когато ни отказаха, това още повече ни мотивира да се опитаме да го направим по различен начин. Отне ни доста време да правихме най-различни опити, свързвахме с най-различни производители и в крайна сметка безуспешно, докато в един момент се срещнахме с нашия четвърти, ние сме 3 човека, които се срещнаха в Щатите, един четвърти, който е главен технолог и който всъщност който усъвършенства формулата и направи такава, каквато е днес. Тоест формулата сега си е ваша, не е взаимствана от това, което сте видели в Щатите? И не само това. Това, което ние имаме в момента, няма еквивалент. Нашата боя е на водна основа, което позволява цялата да бъде тонирана във всякакви цветове, което я прави с грижа за природата. Тя е съвсем, като функционално се изпълнява това, което правят и други продукти, но като химичен състав е нещо съвсем различно и ново. А защо? Кое ви кара да вярвате, че проекта има бъдеще и ще бъде успешен? На какво залагате всъщност? Кое е асото в ръкава? Айде така да го кажем. Лично за мен това, че клиентите, когато видиш клиента, че е щастлив, това, че правим нещо, моят личен стимул е това, че в България има много неща, които можеш да направиш. И когато ги правиш добре от сърце, хората много го оценяват. И дали това ще е точно тази боя или ние ще се развием в различни аспекти, защото боята се оказва, че когато и предаваш функционалности, това е един много неразработен пазар. И дали ще правим боя, която се изтрива, или боя, която синтезира слънчевата енергия, или боя, която провежда електричество. Тоест имате идеи за следващи иновации, така да разбирам? Да. Какво значи боя, която синтезира слънчева енергия? Да добавя, се. Да, разбира се. Всъщност, асото в ръкава ни е екипа. Това, на което ние най-много залагаме и това, което наистина ни държи и ни прави толкова силни, колкото ставаме все по-силни със всеки изминал ден, е нашия екип. Наистина, ние сме 4 съоснователи, вече към екипа се привличат още редица последователи, да ги кръстим, не служители, защото ние не обичаме да поставяме на някакви везни кой е основател, кой е служител. Общо взето всички, които ни познават, знаят, че при нас атмосферата е наистина много приятелска. Стремите се към така наречената плоска структура. Абсолютно. Вярвам, че успяваме и да я постигнем точно тази плоска структура. Добре, вие казвате, че сте 4 съоснователи, ама колко души работите в компанията? Вече сме 8. 8? Да. И какви количества боя произвеждате 8 души? Ами, как става? Измерителите по-скоро при нас са изписани стени, изписани маркери и доволни клиенти. Като количествата боя, ако говорим конкретно за боята, поправи ме ако греша, са няколко стотин килограма, да речем тон или 2 до момента, откакто сме започнали да работим. Понеже прочетох, че сте започнали да оборудвате малка фабрика. В Русе се случва това нещо.
Да, точно така. В момента се оборудва нашата фабрика, която се намира в Русе. Като фабрика е, нали, една така силна дума, абстрактна дума, но в нашия случай е Производствено помещение, да кажем. помещение, точно така, Производствено което ни помага да сме това, което сме и да растем с малки, но стабилни крачки. Аз да ви кажа, често съм щастлив да имам гости като вас, защото често се случва да... Аз знам, че и медиите носиме вина в тая посока. Ние мрънкаме на тема демографска криза, миграция, младите хора напускат, учат в чужбина, не се връщат. Вие пък сте учили и сте се върнали и сте заредени с супер много енергия да постигнете нещо. Каква ви е стратегията за развитие на бизнеса? Чисто маркетингово, какво смятате да правите? Към българския пазар ли ще фокусирате това нещо? Или пък ще гледате по-надалеч? В момента това, което правим точно е стратегия как, нали, да развием бизнеса си по най-добрия начин. Срещаме се с редица ментори и хора, които ни помагат да правим точно това, което правим. Като в момента стратегията ни и бизнеса, който извършваме основно в България. Работим в България от миналата година месец май, т.е. вече година и половина продаваме успешно продуктите си тук. Но като концепция и стратегия е да излизаме съвсем скоро и на световния пазар, не само европейския, който в момента вече облучваме по някакъв начин. Имаме продажби и партньорства създадени в Холандия до момента. Следващото партньорство, което правим е с Румъния. Освен Румъния работим и с Словакия, Хърватска. Общо взето в момента какъв тип партньорства правите? Тоест, каква е отсрещната страна в тия държави, които ги изреждате? Това са дистрибуторски компании или какви? Искаш ли да отговориш? Да. В момента пробваме по няколко различни начина. Или адресираме големи архитектурни студия и дизайн студия, които развиват цели проекти, или компании, които се занимават с извършването на тези проекти. С една дума, често казвам, големи строителни фирми, които се грижат за оборудването, за измазването, за всичко в големи офис гради. В момента в Холандия работим с такъв партньор, който като цяло се занимава с ремонтни дейности. Има си, разбира се, такава верига от магазини и продава и нашия продукт там. И как върви, как се случват нещата? Интересно, да. Имаме успех. Определено имаме успех. В последно време, може би предния месец, получихме още една доста голяма поръчка точно от партньорите ни в Холандия. А отделно от партньорствата, които изграждаме, ние самите пътуваме доста често. Добре, представете си, че сега в един момент, да кажем, идва някаква огромна поръчка. Вие можете ли да и реагирате? В смисъл, предвид това, че казахте, че фабрика е абстрактно, нали, имате малък ресурс сравнително. В момента произвеждаме капацитета ни около 10 тона на месец. Което в сравнение с това, което изразходваме като количество, ние затова не искаме да го наричаме боя, защото това е съвсем различен бизнес. Един голям завод за боя в България примерно произвежда 200 тона боя на ден. Нашия капацитет е 10 тона на месец, което абсолютно покрива. До момента никога не сме стигали до такъв обем от, как да кажа, до такава голяма поръчка, която да е 10 тона. Това само написаното с маркер, това, което виждаме ли, може да се изтрие от вашите стени или може да се драска и с други неща отгоре? Като цяло повърхността има много висока издръжливост на всякакви химични и физически такива влияния, въздействия. Например, спрей, графити. Да, тази боя е графитоустойчива също. Може да се драска върху нея и да се изтрива лесно. Самото почистване обаче на графитите и на спрея ще изисква наместа и на някаква химическа субстанция. Няма да може, както ви демонстрирах, нали, само с една суха гъба да се почисти. Разбрах. Да. Добре, като казахте менторства и че провеждате срещи, разбирам, че сте част от екипа на Eleven. Да, точно така. Те какво правят за вас? Първото нещо, което направиха е да ни дадат една стабилност и една сигурност с инвестицията, която... Каква инвестиция направиха? До момента са направили 2 инвестиции в нашия екип. Първата беше за 25 000 евро и втората беше съвместно с още един фонд за инвестиция и 2 бизнес ангела и тя възлиза
на около 100 000 евро. А бизнес ангелите какви са? Българи ли са? Или са Да. чужденци? И двамата са българи. Българи. Да. И двамата са българи, и двамата са наистина прекрасни хора, които ни се довериха. Успяхме да ги привлечем точно като ментори. Да, те не обичат да им се разнасят имената на Не, фирмата. ние няма да ги споменаваме, макар че Не, това е хубаво да се знае, че има такива хора в България. има и благодарим наистина на И хората с общата тях. инвестиция, която е направена в целия този бизнес до момента, каква е? 250 000 лева. 250 хиляди лева. Какво ви предстои? Казвате, пътувате насам-натам. Пътуваме много, наистина. Пътуваме много и точно пътуванията са с цел да набираме както аудитория, т.е. популярност, тъй като това е продукт наистина, който е много нов, много различен и непознат на широката публика. Пътувайки, ходим по изложения, срещаме се с потенциални партньори и дистрибутори, които да продават продукта. Общо взето наистина екипа ни затова и расте толкова с бързи темпове, за да може една част от него да остане тук в България. Останалата част, може би, ние като конкретни ядрото, да речем, да тръгнем. Хората, които назначавате, получават ли дял в компанията или стават просто наемни работници? Мислим го това. Все още не са получавали Да. практически. Никой не е получавал дял от компанията ни, но не ги възприемаме като наемни работници. Реално, както казах, гледаме. Добре, не ви попитах в ценово отношение продукта, къде стои спрямо обикновените бои, така да го кажем. Ние не го сравняваме с обикновените бои. Окей, нека не е боя. Ако го сравним с това, което той с замесващите продукти, бели дъски, черни дъски, флипчартове и така нататък, най-високата ни цена, а тя естествено става по-ниска с по-големите квадратури, е 20% по-малко от това, което ако си купите една бяла дъска, примерно да кажем 2 квадрата, и от нашата боя 2 квадрата, ще ви излезе по-евтино да се намажете с нашата боя. Да. И чисто маркетингово какво ви предстои? Следващата голяма стъпка каква е? Производствена линия, може би в Румъния или нещо подобно? Производствената линия в България да бъде завършена, тъй като в момента този цех, тази фабрика, която оборудваме, има още какво да се попълни вътре в нея. Това от една страна. От друга страна предстои наистина позиционирането на румънския пазар. Това е като следваща стъпка. Като дори там обмисляме откриване на собствен офис, наемане на персонал и хора, които да могат с също това желание и енергия, която се случват нещата тук в България и ние предаваме на нашите клиенти, да успеят да го направят и те в Това във времето, кога сте го планирали? до края на тази година. До края на годината? Да. Ами добре, стискам ви палци, всичко при вас да се случва успешно. Благодаря ви, че бяхте тук и само така, давайте напред. Благодаря. Сега правим съвсем къса рекламна пауза. Не смените канала, защото след малко ще си говорим за космоса и за опитите за колонизиране на Марс.